интервю. Извънредно... Всеки със своята истина. Но чуваме ли какво казва другият? За да стане говоренето диалог, търсим пресечната точка. С Анна Мария Конова. Здравейте, започва пресечна точка. Балотажът изостри битката между некоалиционните партньори толкова, че днес Бойко Борисов постави под въпрос подкрепата за кабинета. Дали градусът на напрежението ще падне след изборите или наистина сглобката е под въпрос, това ще коментираме с нашите гости. Както и стресът, който изживяха хиляди хора, които получиха съобщение за тревога. На финала, каква е атмосферата в щаба на Васил Терзиев? Разговорът е с актьора Веселин Калановски, но сега в ролята на избран общински съветник. В студиото са вече добре познатите ви седмични коментатори, журналистът Люба Пашова, актьорът и режисьор Владимир Люцканов и финансистът Любомир Каримански. Здравейте, ето и първата ни тема днес. Бойко Борисов изостри тона спрямо некоалиционните си партньори, продължаваме промяната Демократична България и постави под въпрос подкрепата си за кабинета. Нека чуем. Да си мерят приказките ми е... Ще мине неделя, ние тогава ще решаваме. За мен е сглобката в момента не съществува. Аз не виждам смисъл да се срещам повече с тях. ГЕРБ групата в сряда ще направя едно национално съвещание и там ще преценяваме изобщо имаме ли нужда с хора, които плашат собствените си министри и така нататък да бъдем и да носиме заедно отговорност. И в сряда ще искат да им подкрепа бюджет. Ми няма да стане. От сега им казвам. Без Хемус, без това, което... Няма смисъл въобще да се срещаме и да говорим. По никаква тема. И така, предизборна заплаха ли са думите на господин Борисов или пък наистина след изборите ще видим промяна на кабинета, дори и свалянето му? Люба, ти какво четеш в думите на господин Борисов? Четени цифри, които са извън думите на господин Борисов и те са, че в България за последните 3 години за парламентарни избори са похарчени 477 милиона лева. Ако нещо ще се промени, ако нещо ново се задава на хоризонта, разбирам да тръгнат политиците, да харчат някакви много-много милиони. Ако обаче вземат, че се разберат и тези милиони се чудят какво да ги правят, аз мога да дам няколко опорни точки и те да бъдат много по-полезни, отколкото с поредните избори, от които няма да произтече нищо ново. То не се вижда, не се задава. И така, събираме пари за Марти от прекрасното кюстендилско село Богослов. Целият Кюстендил събираме пари за Марти, който се лекува от рак в Истанбул. Много е лесно да намерите телефона ми. Половин България и цяла София го знае, ако искате да помогнете. Приятелката ми Славея Стаменкова организира най-популярните български изпълнители за благотворителен концерт в Кюстендил. Ходих на свиждане скоро в коремната хирургия на Пирогов. Прекрасни лекари, невероятна реанимация, уникални специалисти. В отделението има две туалетни, едната е затворена. Сутрин има опашка. Хората си носят гарнета от вкъщи. Проходилките, с които се учат да ходят след операцията, са от 60-та година. Мога да продължа с списъка. Ако имате пари, които искате да харчите за избори, но ако пък вземете, че се разберете и няма избори, мога да продължа списъка на къде да ги насочите. Това е коментара ми по темата. В този смисъл ти посочи наистина конкретни проблеми, които съществуват и за отделните хора, и като цяло проблеми, които засягат българското общество. Пак казвам, разбирам да се задава нещо ново, нещо различно, но аз не го виждам. Струва ли ви се, че в тези наистина скандали, които наблюдаваме и постоянно разменени реплики между некоалиционните партньори, остават на заден план на реалните проблеми, на които хората чакат решение, с които може би всеки един от избирателите по някаква връзка оправдава това правителство. Господин Каримански. Да, според мен проблемите на хората остават на заден план, така както и Люба сега каза. Това е наистина притеснително. Но, за съжаление, аз ще трябва да
малко да я разочаровам, че дори да няма избори, да има преква, да оставане това правителство или да има някаква друга конфигурация. Да, защото няма значение какво вътре ще стане. Въпросът, ако няма избори, така или иначе качествените приходи, чисто финансово го казвам вече, това качествените приходи в държавата изостават с близо 1 милиард. Тоест, това, което е трябвало да бъде планирано, за да покрива разходите и да пак да бъдем на дефицит, но да покрива една голяма част от разходите, изостава. За съжаление, отново най-вероятно хората ще трябва да изпращат SMS или да ти се обаждат, за да може да се случи това хубаво чудо, което би било добре за детето. Относно това, че хората пак ще бъдат подведени в всичко това, от което те имат нужда, е видно само от увеличаването на газа с 36%. Решението от вчера. Решението от вчера, то е, че газа се увеличава, т.е. това бръква директно в джоба на хората, а индиректно през цената на различните производства, стоките и услугите, едва ли ще намалят цената си. Да не кажа, че увеличение може да има малко, което означава, че инфлацията ще спада с по-бавни темпове, отколкото би ни се искал. И другото нещо, наред с цифрите, които, т.е. числата, които чух от Люба, аз ще кажа няколко числа, които са наистина са стряскащи. За предишните парламентарни избори ние сме похарчили, само говоря, между Централната избирателна комисия и информационно обслужване. Това е агенцията, която вкарва в отделните общини списъците и кой как е гласувал с протоколите. Затова сме изхарчили 4 милиона и половина. Забележете, в 2023 година парламентарните избори струват 4 милиона и половина, местните избори струват на информационно обслужване 7,8 милиона. Тоест почти двойно. Кое се е променило от там до март месец до сега, не знам. След това в информационно обслужване също стават неща, които не са много понятни. Нито има този одит, за който говорим, но и оттам отново имаме едни 3 милиона, които са похарчени за видеонаблюдението. Това видеонаблюдение, което ни дава такова качество, че ние не можем да разбереме какво става за част от секции. Доста неща разбрахме от това видеонаблюдение. Нямаше да бъдат ясни случаи. Хубаво, да. Окей, някои неща са разбрани, но едва ли то струва толкова. Това искам да кажа. Тоест, ние само на една държавна агенция, и забележете, ние сме дали 7,8 милиона на информационно обслужване за избори, които са и хартиени, и машинни. Искам да питам сега, като нямаше машинни избори, дали ще върнат на държавата пари от тия 7,8 милиона. Не. Благодаря ти, Владо. Но най-вероятно, това, което исках само да препратя сега към Владо, най-вероятно неговите инструменти, които донесе вчера, стигнаха и господин Борисов ги чу, разглобили с главката и сега Владо трябва да разглоби. Или е на път да се разглоби това, след балотажа може и да е различно. Не знам. След балотажа може ли да е различно и наистина ли това напрежение сега, преди важните избори, които предстоят на много градове наистина? Изглежда битката като на живот и смърт. Ох, какво да ви кажа? Нали чухте изказването на водещия български политик? Аз съм потресен въобще от нивото на комуникация между тези хора, които трябва да бъдат по някакъв начин, лице на всичкото. Потресен съм от нивото. Скоро гледах едно заседание на Комисията по култура. Беше извикала един човек. Аз такова ниво на хората, участващи в Комисията за култура, просто не можех да си представя, че има. До такава степен вътре има хора, които въобще не знаят каква е тая комисия, че те му триха сол на главата на този човек да свърши нещо, което няма нищо общо в направлението, което той ръководи. Те не знаят въобще за какво става въпрос. Да не говоря начина на изказ, да не говоря поведението един спрямо друг и въобще тази ужасяваща Тодор Живковщина, която се върна рязко вече, става изключително опасна. Вчера даже съжалих в един момент, че така си позволих малка театрална волност, защото всичко започва да става
опасно. И щяхме да можем да се смеем и да иронизираме и да бъда аз в добро настроение, ако всичко не беше станало толкова опасно. И мисля, че цялото нещо по някакъв начин го така, каза и го сублимира Иван Костов пак днеска. Общо взето това правителство, лошо, хубаво, сглобка, не коалиция, коалиция, то вече стана смешно, това е единственото, което в момента ни пази да съществува демократична България и ни пази от Русия, петата колона и всичко останало. Това е единственото. И аз мисля, че тази конфигурация на управление, политическо и икономическо в момента, то трябва на всяка цена да бъде запазено, а не едни други интереси да се селят. Защото оттам нататък идва служебното правителство на Радев, безобразията продължават. Въобще това разделение в обществото е в основата на всичко, което се случва. Люба, да, хубаво е да няма избори. Само че в демократичния свят друго не е измислено. Какво да направим? Това трябва да правим. Това е човешкият материал, с който разполагаме. От 9 милиона на 5,5 сме. Всичко, що е голяма част, да не казвам всичко, вече е Viber Connect. Както се очертава и моята бъдеща съдба, да ми е живо и здраво дете. Да, разбира се. Как според вас се справя премиера Денко в тази ситуация и успява ли да удържи на всички критики, с които е обстрелван? Сега не мога да бъда изключително пунктуален. Аз харесвам този човек. Аз за първи път срещам човек, който рационално и спокойно, без да повишава тон, без да влага излишна емоция, се опитва да отстоява, се опитва да обяснява, се опитва да се противопоставя. Не знам как е точно законно това, че той иска нещо да се случи в ДАНС и ДАНС му отказва. Това говори за какво? За абсолютна пропаст между институционално. Аз харесвам този човек. Това, което аз бих казал за правителството, може би и така да продължи или да има някакви малки смени вътре, които да вкарат някакво по-голямо спокойствие, защото вижте, това, че ще има напрежение по повод на финансовата част, е почти ясно вече. Бюджет. И да, бюджета, вие ще видите какво ще стане. Ето сега IT сектор, например, само преди 2 седмици, казаха, че те са категорично против увеличаване на максималния осигурителен доход. И то очевидно е защо са против, защото част от техните служители отиват в Румъния, отиват в Гърция и така нататък. Да. В същото време няма как да не отбележим това, че НАП и в Централно управление на НАП на най-високо ниво си увеличиха почти двойно заплатите и абсолютно не хаят за тези поделения на НАП, които са в малките градове. Това как да го разчетеме като сигнал? Ето такива неща може да се струват малко по-дребнави или по-частични, но те влияят на цялата система, на цялата структура. Аз съм съгласен, че трябва да запазиме геополитическата стабилност и всичко останало, което ние имаме в България, но като демокрация имам предвид, но важно е да нямаме лош пример от страна на министрите в управлението на държавата, защото това разгражда държавата надолу. Поне това от моя гледна точка до този момент. Да, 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 да. Ще видим, да, изборите какъв тласък ще дадат и дали ще има промени в кабинета. Всичко това предстои да видим. Сега на нас ни предстои кратка пауза. След това ще коментираме хилядите SMS-и, които бяха изпратени до хората и които вдигнаха под тревога голяма част от тях. Имаше ли основание да се паникьосваме? Дискусията след минути. Пресечна точка продължава в студиото с нашите гости, журналистът Люба Пашова, финансистът Любомир Каримански и актьорът и режисьор Владимир Люцканов. Сме готови за дискусия и по втората ни тема. Тестово съобщение за бедствие оплаши хиляди хора. Късно с нощи потребителите на един от телекомите получиха предупреждение по телефона си, но се оказа, че изпращането не е координирано с МВР, а причината била човешка грешка при тест на системата. Нека чуем какво каза за нова директорът на пожарната, главен комисар Александър Джартов. Това съобщение е вследствие на грешка на служител от фирмата, на която е възложено да разработи системата BG Alert и съответно да интегрира с системите на мобилните оператори.
по погрешка, вместо да бъде изпратено съобщението в тестовата среда, която е създадена за такива цели, се изпраща в реалната система. Ситуацията по отношение на този текст, който излиза сигнал от президента, е следната. По-старите устройства, които използват операционна система Android, нямат възможност да визуализират в най-горната част на надписа BG Alert. Тоест, за всички телефони, които са по-стари, с по-стара операционна система, за в бъдеще ще излиза такъв надпис. Същевременно обаче той няма нищо общо, това съобщение няма нищо общо с президентската институция. Така, доколкото разбрах от нас четиримата в студиото, само господин Каримански е получил такова съобщение и то докато сте на обществено и публично място. Как реагираха хората? Поне аз първо реагирах, че викам нещо ми става с телефона или са ми хакнали телефона. Това си помислих, да не са ми хакнали телефона. Но след това, като бързо прочетох, то се изкри по-бързо. Поетапно всички, които са на Viva.com, явно получиха това съобщение. Аз бях в метрото и стана така малко, всеки гледа другия за какво е съобщението. Това е някакво притеснение, да не би да има общо някаква атака по мрежата. Поне това хората се питаха един друг. Явно разбрахме сега, че е грешка, но аз само един въпрос имам. Може би към съответния служител или там към фирмата, която как така позволяват на човек, който може да оперира в тестова среда, да оперира и в реалната среда успоредно. Значи обикновено това се разделя на две. Тези, които оперират в тестовата среда, са едни, които нямат достъп до реалната среда и обратно. След това тези, които изтестват в тестовата среда, вече имат възможност да ползват реалната среда, но не и обратното. Защото в случай, в който ти позволяваш на едно лице да управлява и тестовата среда, и реалната среда, и да има достъп и до двете среди, ми ето те се получават такива неща. Не, това е много опасно, което се случва между другото. Ние може да се етапи, може да. Аз не разбирам как става това, но представете си, че това копче беше друго копче. Точно така. Представете си, че това е друго копче. Червеното копче. Червено, зелено, пембено, не знам, но представете си и е така. Един човек, който решава да пробва нещо, натисне копчето. Не, но мен ми напомни, честно да ви кажа, тестовата среда, защото този тест можеше да бъде тест за АЕЦ Козлодуй. И си сетих се за това предаване с АЕЦ Козлодуй, че аналогичният шок, който може да се изживее в случая. Смятате ли, че става дума за неволна грешка? Наистина или проблем е от компетенциите на човека, който е работил? Няма как да смятам поне дали е неволна. Да. Може и да е неволна. Аз понеже съм обидена малко, не получих нищо, не знам за какво става. Това е дискриминационен акт. Да. Ако може ми пуснете, но и на мене да не съм така от пренебрегнатите, но... На 29 ноември всички понеже, ще имат възможност, доколкото разбрахме, да получат такова. Както се казва, бивш журналист няма и си позволих преди ефира да се обадя на главния секретар на МВР, господин Живко Коцев, и да го попитам кой е виновен. Това е такава паника, може да се създаде в населението, защото Любо бил в метрото. Представи си, ако се стане струпване и всички хора тръгнат да излизат. И той каза, че всеки момент се чака доклада на директора на пожарния аварии на безопасност, тъй като тази служба е възложител на поръчката на фирмата, която трябва да изпълни това нещо. И всъщност проблема е как това нещо излиза в национално и добива национално ниво. Нали? Но всеки момент се чака, подробностите се чака, за да се разбере дали системата е правилна и кой е виновника. Аз пък си зададох въпроса, понеже не видях да тичат по улиците някакви страшно притеснени хора вследствие на това. Си казах, толкова вече ни е писнало от всичко, че пускайте съобщения, тревоги, всичко приемаме, нищо по-лошо не може да ни се случи. А пък и не дай Боже да ни се случи, защото искам всички тези органи да ми обяснят къде да се скрием и какво точно да направим и на къде да тръгнем, за да се спасим от... Ето, този въпрос беше повдигнат и при бедствието в Царево, когато стана дума, че наистина, ако работеше тази система, както очакваме да, скоро да се предупреди случи, хората. Да се предупредят хората и може би нямаше да се стигне до жертви. Да се стигне, имаше жертви. Нямаше да се стигне, ако на времето населението и хората в Царево се бяха опънали на абсолютните беззакония, които от години, виж какво случва, царят в Царево. На поголовната сеч, така, на засипването на деретата,
на построяването на нестинарка на тези хотели, при положение, че там се знае от 100 години, аз знам, че там е водосбор и че там са блата и че там ще дойде, не дай си Боже, тази вода. Къде бяха всичките тези хора, които сега са толкова активни на всичко? Защо тогава нямаше гражданско общество? А всеки, който поиска, си построи където, каквото поиска. Да добавя само изсичането на горите. Точно да. Това е нещо, което в момента знаем горите, как задържат цялата тая маса и при такъв тип свлачища дъждове, още повече изсечените гори тръгват с всичко надолу и заливат затова толкова много кал, толкова много земна маса се изсипва в самите населени места. Тук имаше и другата гледна точка и на метеоролози и някои хора казаха, че наистина огромно количеството дъжд, което се изсипва. Това никой не го отрича. И ми хубаво, като знаем, че... Не може да стърси причината само в инфраструктурата, но така или че, или поне на мен не ми е ясно, трябваше да има комисия, която да разследва причините, да се види дали има виновен, но аз поне не съм видяла такова. Аз само ще ви кажа, че на мен ми е омръзнало да слушам как за стратегии, комисия, за пътни карти, за анализи, за работни комисии, групи, за работни групи. Тези хора не вършат работа, ако няма разписана схема прави едно, прави две, прави три. Просто трябва да има една схемичка само. Не е толкова сложно и тук нали, господин Люцканов е прав, че трябва да има схема, в която да е ясно къде отиваме и по какъв начин се предпазваме. Какво сложно има? Аз не мога да го разбера какво сложно има. Разпад се нарича това. Разпад, който от години е започнал в тази държава. Разпад на управление, на народ, на гласоподаватели, на каквото друго се сетите. На политическа класа, на икономическа класа. Жалка история. Ако се върнем обаче към технологиите и паниката, която създадоха, тук наистина става дума за естествения интелект, не за изкуствения, от който също така вече започва да се надига глас в световната общност, какво трябва да се прави. Но смятате ли, че наистина сме толкова зависими от технологиите, че буквално едно съобщение е готово да предизвика масова психоза в хората? Зависи си колко са чувствителни хората. Ако ние сме с претъпени сетива поради апатичност и вече, както тук казахме, че всичко ни е дошло до гуша, най-вероятно може и да не обърнем толкова внимание. Но виждате, че енергията на хората беше пропиляна. Цялата енергия на хората вече е концентрирана в това, нали, как могат да се спасят, как могат да запазят семействата си и толкова. Те не се интересуват от каквито и да било други съобщения или хаквания, или както и да го наречем грешка на даден служител. Поне това е от моя гледна точка. Ние сме е като корабокрушенци на някакъв остров, които намираме всякакви начини, табелки му целеем. Това ние сме заети от сутрин до вечер с това. Аз съм от паникьорите, аз съм от тези, които се паникьорстват. И ако бях получила това съобщение, аз откровено щях да... На тебе специално никога не трябва да ти го кажа. Да, така е. Добре, за да успокоим хората и тези, които не са гледали новини. Доколкото разбрахме, от 7 ноември започва поетапно тестване в Пловдив. Трябва да си запиша кога ще... 29 ноември, Люба, всички ще получат такъв SMS, когато пилотно ще... А може ли да отговаряме? Не знам това. Не, защото мога от сега да кажа какво ще отговоря. Много ви благодаря. Това ли беше? Да. За днес толкова, но пък утре ви чакаме отново. Финал. Последния ден от седмицата. Да, Любо? Не, сега трябва да освободим тук пространството, защото идва нашия скъп колега и приятел. Ваш колега, с който обаче ще си говорим за политика. Обаче той много, много надълбоко влезе. Да. Нека да дойде. Пожелавам ви приятен разговор и надявам се той да каже умни неща. За това, че трябва да се гласува, мили хора от така наречената демократична общност. Загаднахме за темата след рекламите, за решаващия вот в неделя. Каква ще е тактиката в щаба на Васил Терзиев? Наш гост ще бъде Веселин Калановски. Ето аз се запълтачих. Връщаме се. Вие сте с Пресечна точка. С наближаването на вота в неделя залогът става все по-голям. Кой ще застане начело на столицата? А балотажът вече постави под въпроси стабилността на управлението в държавата. Какво се случва сега в щаба на Васил Терзиев? Наш гост е актьорът Веселин Калановски, който е избран за общински съветник в вече бъдещият местен парламент на столицата. От Продължаваме промяната, Демократична България. Здравейте и добре дошли. Добре заварили.
Решаващи дни. Завиждах на колегите ми, които можеха да си говорят по всякакви фриволни теми, докато аз трябва да говоря само за политика, но окей. Натам сте се и насочили. Затова кажете ни, държи ли силен кос вашия кандидат Васил Терзиев, особено в последните дни, които ще бъдат решаващи за това дали хората ще излязат да гласуват? Не знам, но сигурно някой очаква магиосник, който да извади тесте карти, печелившата карта, силния кос. Силният кос е самото присъствие. Силният кос е програмата, която е ясно структурирана и написана и която е разработена от стотици хора в продължение на няколко месеца. Тоест, от тази страна, нека да си кажем нещата по-простичко, аз много харесвам опонента на Васил Терзиев. Госпожа Григорова. Госпожа Григорова. Тя е една чаровна, усмихната дама. Аз като мъж няма начин да не я харесвам. Но като човек стъпя здраво на земята, се опитвам да поставям нещата на везните, за да преценя кое каква тежест имаме. И понеже започнахте с печелившия кос, може би точно там е заложен този кос, взимаме един романтичен, красив, хубав манифест. Почти бях забравил тази думичка. Аз съм по-възрастен и съм учил история на комунизма, така че като чуя манифест, малко получавам тръпки. Но така или иначе, манифест е пропаганда. Това е пожелание. От другата страна, наистина на везните поставяме една наистина структурирана програма с ясни поставени приоритети и цели, които трябва да бъдат постигнати. Тоест казвате, че госпожа Григорова няма достатъчно ясна и добра програма, с която да работи за София. Да, ето пак се връщаме към първата везна. Много ясна програма. Ще съборим блоковете, за да влиза чист въздух в София. Кои блокове ще събаряме? Не, частни блокове на частна собственост. Това е пещерен комунизъм. Или може би ще съборим общинските блокове, където са социално слабите, за да може да им построим старчески домове и да ги преместим там. Нелепо е. Но все пак тя стигна до балотаж с господин Терзиев. Да, и се надявам, че ако не дай Боже спечели, ще построи всички необходими туалетни, за да може софиянци да излизат и да не се изпускат на улицата. Пак, според нейния манифест. Сега това в кръга на шегата, но обществените туалети казано е. И то непрекъснато. Не съм казал, че не са важни, но да кажеш, че софиянци си стоят вкъщи, защото няма обществени туалетни, е нелепица. Дори Корнелия Нинова днеска във Фейсбук е помоли да внимава какво приказва, защото половината от нещата, които говори, са въздух под налягане. Извинявайте. Тя конкретно за обаждането по телефона качи този пост, но както иде пред вас, стои, струва ми се един важен въпрос и трудна задача. Дали ще успеете да приобщите всички ясно мислещи хора в София да гласуват за вас? Много е трудно, защото десно мислещите хора наистина са хора с принципни позиции и понякога ги отстояват на живот и на смърт. Когато имаш интелигентни и умни хора срещу себе си, те формират сами своето мнение и не може да им се влияе по някакъв партиен принцип отгоре. Все пак, за да ги убедят тези хора, мога да им кажа, че погледнете кои застават зад Васил Терзиев. Почти всички демократични и европейски насочени политически сили, които са на терена. Почти всички. Но днес Вили Лилков от Синия София каза, че и двамата кандидати са леви и призова своите гласоподаватели. Да, правилно. Защо да гласуват? Няма никакъв смисъл. Вили Лилков е абсолютно прав. Наистина не трябва да гласуват. Нека да оставят хората за тази благовидна усмивка, която излъчва госпожата, да вземат властта в София. Там са Българска комунистическа партия, Комунисти за България, български комунисти, вече им бъркам вариантите. Забележете, Атака с Волен Сидеров. Искате ли да ви разкажа един случай? Много кратко, ще ви отнема време. На този въпрос обаче госпожа Григорова каза, че не е политик. Да не е политик, разбира се. Само не, да довърши с Волен Сидеров. Партии, да. Беше в предишния общински съвет. В началото на COVID-кризата имахме дистанционни заседания. Само като картинка за човека, който седи зад усмихнатото и лице. И трябваше да си включваме компютрите, когато имахме заседание. На едно от заседанието той каза, не мога да си включа компютъра, защото съм в туалетната по голяма нужда. Той не използва тези думи. Използва едни доста по-грозни, които не мога да ви кажа сега пред зрителите. Разказвате го по-щадящо. Да, русофили за България стоят зад нея. Русофили за България. Техният шеф е съден за национално предателство. Национално предателство. Скъпи мои приятели, поддържащи Вили Лилков, замислете се за това, ако тя стане кмет на София. Нека да говорим и за някои по-прагматични неща. Как ще управлява един човек като нея? Как точно ще управлява с този общински съвет?
И с районни кметове, където болшинството ще бъдат на обединени за София. А вие как ще управлявате в този общински съвет, където да, имате повече гласове, но пък ще трябва да разчитате на подкрепа, доколкото разбирам, такава от ГЕРБ не искате? Ние искаме от нормалните хора подкрепа за нормални цели и идеи. Когато сложиш на масата нещо, което е градивно и което работи за гражданите на София, то тогава може да се откроят онези, които ще гласуват срещу него само по политически причини. И мога да ви кажа от личен опит от предишният общински съвет, че допирни точки могат да се намерят с всички политически сили, с изключение на една, която сега може би влиза в общинския съвет. Говоря за Възраждане, защото те демонстрират и в парламента абсолютна невменяемост по възможността да се водят диалози с тях. Но това е техен избор, както и на тези, които гласуват с тях. Но питам, тя как ще управлява при блокираща квота, някои от решенията в Общинския съвет се взимат с 40 гласа, т.е. с квалифицирано мнозинство. То е непостижимо за госпожата. Обикновеното мнозинство, 30 плюс 1, остава ГЕРБ да гласува с Възраждане, така ли? И с ИТАНА. Това ли е, което искаме да постигнем? Или може би крайният резултат от всичко това ще бъде 4 години пълно безвластие в София. Безвластие, което просто няма начин да се мръдне града напред. И не да прилича на другите европейски столици. Може би, както госпожата каза, ще заприлича на Троян. Това е било мечтата. Резултатът от това, знаете ли какво е? Днеска дъщерята на кметицата на Троян написа във Фейсбук, че се връща обратно и благодари за националната реклама, за да гласува с номер 85. Гласовете на ГЕРБ обаче също ще бъдат решаващи на тези избори. Видяхме господин Борисов, който първо каза, че е по-добре държавна собственост пред държавна сигурност, след това каза, че се е пошегувал, но днес да, аз много обичам такива шегубийци, които в Пловдив казват едно, в Велико Търново казват, че се пошегували. Не се шегува. Въобще не се шегува. На карта е поставено наистина управлението на държавата. Аз имам от преди половин час сведения за водени разговори в политическите централи на БСП. За какво? Тук за град София. Казвате, че има някаква тайна договорка в момента между ГЕРБ и БСП. Има, която комбинира избирането на централния кмет с някои районни кметове, където двете политически сили, БСП и ГЕРБ, имат кандидати. Това е, което казвам. Каква е целта на всичко това според вас? Целта е, той Борисов много хубаво я каза, може би за това е избра вашия колега Хикимян. Целта е да загуби София, за да може после пак да я спечели. Това е неговата цел. Какво ще коства обаче това на софиянци е нещото, което трябва да ги накара да се замислят дали ще си останат вкъщи или ще отидат за гъби. Или ще гласуват. Ами, от вас зависи дали ще успеете да ги мобилизирате, защото сега 37% отидоха до урните, пък знаем, че и поне това, което казват социолозите, че много от хората, които отиват да гласуват на първи тур, на втори, не отиват. Ако искат наистина хората зад красивата усмивка да спечелят гласа в София, да си останат вкъщи. Знаете ли, аз винаги съм считал, че на смесицата, генната смесица между различни етноси винаги ражда визуално красиви резултати. Само че ние в неделя, колкото и симпатична да е госпожата, не отиваме на конкурс за манекенки, независимо колко са остати, а за избор на кмет на София. И нека всички, които гледат, да се замислят за това. Много ви благодаря за този разговор. Наистина хората сами си взимат решението. Успех ви пожелаваме на вас. А с вас, зрителите, ще се видим отново утре след новините в 16. Хубав и усмихнат ден от целия ни екип.